Тука. Истата вложа 4 години подред. Тъмън. И взимаха ли те? Да, даже съм хвърлил тук до Копринка беше. Те ти виждат, че си ученик. Аз виждах, че съм ученик. Какво му виждам? Да, пишете... да ни пишете на челото. Да. Аз цяла година съм изкарал с една тетрадка, тя стоеше в автобуса. Това ти е за похвала. И ми... Дай пример на тетрадка. Той не е критерий. В смисъл такъв, може да е по-кадърен и по... Е, да, Иван, не е глупав пъш. Потом се е хванал. Чакай сега, аз не говоря първо за Иван. Аз говоря по принцип. Има хора, които ходят с една тетрадка и са по, излизат по, как да кажа, кадърни от другите, дето са правят на много учени. Ние много учихме. Много учихме с сестра ми, ама се скъсваме гъза. И 9-ти клас човек, искахме да отидем в Катар, в математическата гимназия. Математиката бяхме отлични. Никой не можеше да ни пипри. И на олимпиади сме ходили, сме печелили, не знам. Много ни вървеше. И мама като каза, не, в Монтана няма да ходите. Той е на 30 км, няма да учите. Там един вид ще попаднеме и ние спряхме да ходим на училище. Сериозно? Еми не, ходихме, ама тройки, четворки, не учихме всички. Скажа, че и този момент го имаме. 10, 11, 12 клас човек. Като видите в по-големия град, там се предлага по... как да кажа? Това се всичко до дете и до човек. Съгласен съм, някой път до човек, до човек. Като отидохме на 18 години в София, да не сме били попаднали. Да, ли, до човек и така ли? Долу позна. Thank you.
Thank you.